Значи, номер е общ. Дами и господа, за маса номер 11. Номер е общ. Първо, обаче искам да се извинявам семейство поради причината, че са ми кръсни, на семействата разли. Искам и извинение, че не съм назвал в тази вечер. И следващото, което имаме номер за тях. Значи, младожените рали пилот всички знаят. Поради тази причина, жена му трябва да бъде помага да пътя. Така или да реши. И за това ще връчим, ще извиняваш шведите на камиците и включа. Значи, аз съм размонтирал гумата, искам само да я монтира. Заповядайте вън пред входа. Колата е пред стълбите. Значи, давам шанс на младоженки да помогна на Бога, ако иска. Чере, не ме да помагаш! Заповядайте, който иска да гледа, може да заповяда вън пред столбите. Булката да заповяда. Замели? Той замели? Значи, ако младоженека иска да помага, мога да му дам едната ръкавица на него. Дай ми на мен една. Младоженека казва. Ай, къде е кръстачката, бе? Тук е, чакай. Си ли кръстачката? И малко ли? То всеки му е кръстачка, чакай. Няма да видим. Искаш ли другата? Да. Помага ли някой? Да? Чакай, моля, ти се не съм бъркай да си измисъл. Златей! Чай се сипа! Ето, младоженека. Къде му Ето, заповядай, аз ще я махна. Шефе, гледай, да си казем за чекал. Аз ще я махна, ти ще сложиш резервата. Заповядай. Само че има не е Заповядай. моля, ние ще да направим. Така да идеш, още има някъде да държа, това няма да опаша. Чакай. Ако не се прави сама, тогава ще Бебе, опитам се да гъсняваме, давай, ти си. Точно така. горе време. Кръстика обещава да добре в лошо момент. Кръстика му да помогне, ай, Кръстик, помагай. Кръстика обещава в добре в лошо момент. Бебе, не се притесняй, бим ги с много. Чакай, ти за навигатор ли ще Ето, вземаш? Кръстик, иди бот си на Кръстик, един бот сложи в край. Понете вкарването и помни. Процесът не е завършил, просто чакаме четвъртия болт. Процесът не е завършил. Вижте, Кръстика между другото е таксиметров шофьор, но и той не може да се справи. Много ти ръжа с отгадилата. Иване, пробвайте. Ами аз няма смисъл да пробвам. Дай ще дай, че пробвай. Вията трябва да запусти да тръгне да ги завършат. Виждаш ли? Бебе, си ми кръстачка. Извинявайте. Комата къде е? Комата къде е? Още работа има. Ето, браво. А, тя пука да свърши добре работата. Не, не с младоженъка, предстои време да се Ето, това беше край на процеса. Няма, ние имаме общи сръв. Допълня нещо. След като затегнахме гумата, искам да заповядате вътре да ви поднеса подаръци. Маньо, къде ти буди си брата? Бойчи още нямаме в клуба. Заповядай. Статио на журто трябва да определи. Боже, къде намери тази здрава булка? Ще се запознаем. Всеки ще ти време.